Така, това е моят първи влог, който не е ясно какво се случва, не е ясно какво ще става. Много се надявам никой да не чува отвънка ремонта. Днес е неделя. Какво значи? Днес е ден, който монтирам всичко, което имам, или поне се опитвам да монтирам всичко, което имам. И малко оправяме с вкъщи, защото аз имам куче, както всички мои приятели знаят, и в нас в неделя винаги се чисти. Като цяло, този влог беше инспириран от моята приятелка Зорница. Зори, много благодаря за коража. Не е ясно какво ще стане, надявам се така горе-долу да бива. И като цяло вече е около 2 на обяд. Не знам как така 2 на обяд реших да снимам първия ми влог в YouTube, но хайде да почваме с задачите. Се опитвам да съм по-хелти. Обаче проблемът е, че то хубаво хелти, обаче нещо не ми харесва. Мисля, това е, така, показваме, това е тортила с авокадо, с домат, с маруля и с яйце. И е такава пълнозърнеста тортилата. Всичко чудесно звучи, обаче не ми харесва. До цяло аз обработих 2 влога, които вече са качени в TikTok. TikTok ме мрази в момента, не ми показва видеята, много се напрягам, но се оказва, че не съм единствената, която се чувства така, което малко ме успокоява. Мъничко. По принцип, днешния влог трябваше да има още нещо вътре, защото трябваше да ходя на кафе с моята приятелка Селин, но няма нищо. Кафето го сменяме за утре, така че утре ще ви водя на кафе с нея. Слизам да си взема нещо долу от магазина, защото ми се дояде нещо сладичко, да видим какво ще взема. Много съм почна да обичам да пия кефир, обаче дали има с ягодка. На Олимпус има само с ягодка. Аз нещо на Олимпус не им вярвам на това, така че ще взема на актив един кефир. В принцип много избягвам да си купувам бокучки, обаче днеска е неделя. Обработила съм 3 видеа, така че ще си взема. Като цяло днес нищо не ми се прави. Даже си дръпнах пердетата, за да не ми пече. Имах да снимам няколко UGC видеа, обаче нямам сили за това в момента. Мисля просто да си почина днеска и утре, като понеделник, да започна деня ударно, с контент, с видеа. Но в момента не е този ден. Вече сме на следващия ден. Вчера, няма да се лъжим, просто заспах като се прибрах. Но сега излизам на бранч с моята приятелка Сели. Малко ми е още мокра косата. Нямам грим, но днес сме all natural явно. И исках да ви покажа само аутфита, с който съм. Малко от този софтбокс, няма да го гледаме. Така, това е аутфита. Като цяло това е 100% памучен сет от H&M. Търсих си от други места, понеже изобщо не искам да нося такива полиестерни сетове. И като цяло това беше най-доброто, което намерих. Глежда ето така. На мен много ми харесва и ми е също така и много удобен, така че да видим през деня как ще се чувствам в него и ще ви кажа. Сега дойдох, моята приятелка Селин. Добър ден! Добър ден на влога. И сега ще ходим, какво ще правим? На бранч ще ходим. На бранч, да. Да, и по-страним през едно място на центъра, защото ще правим реклама за едни бисквитки. Трябва да ги вземем, да ги опитаме и да ви кажем в TikTok нашето мнение. И после обиколка в мола. Естествено. Стигнахме.
това е против косопат, нали така? Intensify. Да. Добре, да. Добре. Просто да, вече и другата бутилка и тя ще става зелена, такива. Извинявайте. Взехме покупките Шампуаните. и сега ще ви направим един бърз анбоксинг в колата. Сега бяхме в магазин на Angel Cosmetics на Околовръстен път 325, град Пловдив. така. И сега ще видим какво Селин си е купила. Първо имаме ето този шампуан, който е за Против косопат. против косопат, да. Тя каза, че е много хубав. Да, препоръчвам с две ръце. Подходящ е за хормонален косопат, сезонен косопат, след раждане, за всякакъв косопат. Да, ако имате проблеми и това е вашия шампуан, пробване, тестване, тя потвърждава. Добре. Следващото нещо. Тези ампули за какво се За ползват? стимулация на растежа на косата. Изглеждат ето сега. Ето така. И те са пробвани от нея и тях препоръчвам. Да. От единия мол дойдохме в другия мол, понеже в този в Тракия Starbucks не работеше. И си взехме с моята приятелка Селин в рефрешери, понеже вече е 4 след обед и не вървеше да си взимаме още матча. Но сега ще ходим в едно много готино груминг студио, което много искам да ви покажа и се надявам да ви хареса. Аз тук не знам как се. Здравейте! Вече сме в края на деня. Исках само да ви покажа, до сега го снимах за TikTok. Нали тези, надеждато е най-интересно от всички. Получих бисквитки от No Regrets. Те са една пекарна в Пловдив на едно момиче, което реално тя е била IT специалист, но е решила да реализира мечтата си, да се финансира сама себе си, да си отвори пекарна за бисквитки. До сега правих ревю и искам само да покажа коя е най-любимата бисквитка в реално видеото, което е за YouTube. Това е тази бисквитка, която се води Дубай Лава, която реално е какаова бисквитка с млечен шоколад и пълнеш от паста, шамфа стък и хрупкав кадив. Със сигурност умрях от кеф да опитам тази бисквитка. Така че, ако искате и вие може да ги пробвате, в Пловдив са, точно около Гранда са някъде, може да видите точния адрес на тяхния Инстаграм. Така че, да.
цяло днес какво стана? Бяхме с Селин, ние от единия мол отидохме на другия мол. Първо в мола в Тракия, Starbucks не работеше и съответно ние отидохме да свършим малко работа. И след това отидохме и до другия мол, пък там до DM тя да си купи някакви неща и отидохме в Starbucks, който е реално в Смирненски. След това отидохме до една нейна приятелка, която има груминг студио и общо взето целият ден се лянкахме, нищо съществено не сме вършили толкова, но какво да кажем, две безработни приятелки, просто си запълваме времето през лятото. Но се надявам този ден да ви е харесал и ще се видим утре. Отиваме при нашия любим ветеринар да й отреже ногтите на лапичките. А пък тя е много драматична драма и всеки път, когато трябва да й се режат ногтите, става много страшен панаир. И аз съм се подготвила психически, че пак ще има драми. Най-вероятно и аз ще трябва да помагам да я държа, така че няма да ви снимам. Но после ще кажа как е минало. Защото общо взето процедурата каква е с малката принцеса. Единият хваща, аз си държа главата да ни хапе никой. И второто момче просто й реже ногтите. Така че хайде. Мина възможно най-бързо и безболезнено. Много препоръчваме нашия ветеринар. Ето тук ще му напиша адреса. Жив и здрав да е. Те всъщност и двамата да са живи и здрави. В момента е около 4:30 след обед. Аз малко си пуснах пердетата и играя на една много скандална игра. Сега ще ви я покажа. Тя не че е скандална, просто е скандално, че аз на 25 години играя. Играя на Mahjong или на Mahjong май се казва. Бях на фитнес днес, понеже пак започна да ме боли гърба, понеже имам подут диск между два от прешените на гръбнака. И когато не тренирам известно време и не съм физически активна, както бях последните няколко дена, защото жегата в Пловдив постоянно да е 35 до 38 градуса, малко ме омаря. И съответно не бях ходила на фитнес и ме заболя много гърба онзи ден. Днес бях. Съответно с преноса претоварих. След малко не си тренирал 2 седмици, след това давай бързо да ходим. Та сега ще си поиграя малко. Изпих си мачичка с креатин. Аз си взех нещо. Взех си DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo-то. Знам, че има Osmo Pocket 4, но реших първо да пробвам с тази камера, ако ми хареса. И ако нещо, ще взема по-новия модел. Реших, че ако ти не вярваш в себе си, няма кой да вярва в теб, така че we are betting on ourselves в момента. Хайде да го отворим. Та, ако не си отрежа някой пръст. Така, в тази кутийка има такъв protection case, който е такъв твърд. Вътре има за самите лензес, където можеш да си ги поставиш. Много сладко. Добре, хайде сега да отворим и основното. И реално, ето това е камерката. Включи се. Това беше от влога за тази седмица. Надявам се да ви е харесал, да ви е било интересно и до другата седмица. А ако ви е интересно нещо конкретно като тема, много ще се радвам да ми го напишете долу в коментарите, както и да последвате моя канал и да натиснете камбанката, за да може да ви излизат известия всеки път, когато кача видео. Чао!
Ами,